казвам се Павел Вашов и ще се опитам да ви представя алтернативен начин на тренировки, в които вашето здраве да нарасне, да бъдете максимално добре, да се чувствате максимално добре подготвени за живота, за спорта, за един невероятен по-различен живот. Ще се опитам в следващите клипове да ви представя. Значи, моята тренировка почти задължително започва с кардиотренировка, която в повечето случаи се разразява в бокс, кикбокс, скачане на въже, алтернативни варианти на бокс, бой сянка и така нататък. После ще минем в залата за вдигане на тежести, където ще ви покажа тренировки, които са от съвсем различен тип, които са за цялостното тяло, изграждане на цялостното тяло. Всяка една тренировка е за всеки един мускул в човешкото тяло. Продължавам с моята загрявка. Ще се видим отново след малко горе в фитнес залата. Относно бокса, това, което знаете, това, което правите, една добра загрявка преди него, едно добро кардио, по един добър кардио начин да се изпотиме и да бъдем готови максимални за същинска част на тренировката. Изразява се в прави удари, в крушета и в абсолютно неща за начинаещи, които от обща култура го знаете. Да допълна, времето ми е така, както моето време е 7-8 рунда по 2 минути с 30 секунди почивка, но вашето време нека бъде според вашите възможности, според вашата физика, така както вие го чувствате най-добре. Крайният резултат трябва да е да сте изпотени и да сте максимално подготвени за тренировката с щанги.